е тръгнала първата ромска телевизия TV Roma, и то некъде да е от квартал Нов път. А сега ще видим едно видео как всъщност са се случвали нещата. Веднага след това ще включим от Германия един от създателите на телевизията, Петър Стефанов. Но преди това, нека да видим как се е случила магията TV Roma. Крайно време е да се гледат на ромите, както на обикновени хора. В крайна сметка ние сме хора, родени в тази държава. Това, че някой момче е ром или някой момиче е ромка, родена, няма никой вина за това. Това, че той е слабо грамотен и че не знае всичките си права и отговорности в това общество, имат известна степен вина родителите, но това, че той е роден ром, той няма никаква вина в това. Попаднахме на един сендър от София, си купихме за излъчване. С този сендър успяхме да излъчим на съседите филми или това, което снимахме, някое слабо нещо интересно в случаите. И правихме опити да прекъснем излъчването и да включим камера на живо начин. Това се получи, аз се появях по плотник и гол и им казах, че не е повредата в техния телевизор, ми е нашето прекъсване. Извинете, дорогие зрители, по времето не е в нашия телевизор, ние го прекъсваме за момента, разбираш, аз се появявам с камерата и на време ми го излъчваме по себе. Много обичам да съм пред камерата, мечтата да съм в телевизията. Това, че журналистката ми дава шанс да се изява пред камера и да ме гледат хората, може би това ме накара да стана журналист. Много обичам да съм пред камера за това. Я се разделете. Колко секунди ми остава до ефир? Искам онова, което правим, да е качествено, да е професионално направено. А за да бъде професионално направено, трябва да ни обучават професионалисти. Значи ние ще държиме да правим много добра публицистка, но затова е този курс в момента, този, който вие го провеждате. А ти четеш прогнозата? Да. А на ромски кой я чете? Значи аз, последното ми е Руската православна църква празнува Коледа. Това ми е последното, така ли? Последното изречение е това. Това е няма да можете да получите социалните си помощи без лични карти. Това е вярът, си го четеш в централната камера. След това, след като сванеш поглед, вече си гледаш в твоята камера. Значи... Не на ме само кана, козон секунда, че едно. Добре, готови ли сме? Да. Шапка новини, айде, започвайте. Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Днес 7 януари, денят на Иванов ден. Вие отново сте с поредната емисия новини на телевизия Рома. Добър вечер и от мен. Много по-малко от половината хора от квартал Нов път. От Ромска телевизия гледаме новините, каквото става по види, нали, в квартала, който става през деня или през вечерта. Това е всето решение пакетите с храна да се държат храни произведени в нашата област. Задача на телевизия Рома е именно да покаже ромите в тяхната естествена светлина. Последните 10 години, след като настъпиха промените в България, отразяването на ромската общност и на всички мероприятия и събития, свързани с ромската общност, са винаги негативно показани. Това е мечтата, може би, на всеки един журналист да стане известен в други страни, нали, освен в своята и освен в своят град и в други градове. Но едва ли чрез друга медия ще мога да изпъкна, така както изпъквам в момента чрез телевизия Рома. Добре де, колко секунди ми остава до ефир? Разбрахте, колко секунди ми остава до ефир? 15. Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Днес 7 януари, денят на Иванов ден. Вие отново сте с поредната емисия новини на телевизия Рома. Добър вечер и от мен. Уважаеми зрители, видяхте това, което ви показахме. Всъщност кадрите са на
Петър Стефанов, на който казваме добро утро. От къде те намираме всъщност? Добро утро. От Германия, Касъл. Добро утро на вас и на зрителите на Видин Вест. Година, доколкото знам, се случва магията TV Рома. Видяхме нещо, което всъщност аз нямам спомен по това време да се е правило нещо подобно нещо, подобно нещо като предавания на живо и новинарски емисии, новини на живо и така нататък. Как дойде идеята всъщност и откъде дойде желанието, хъса и всичко това, което се е случило там? Наистина през 1998 година от ерата на аналоговата телевизия се роди тази идея за телевизия Рома. Съвсем в началото, преди 1998 година, аз и брат ми и покойния ми баща вече се занимавахме с видеозаснемане на сватби и на тържества, така че имахме на представа как се прави видеозапис и какво би излезнало като видеозапис, като резултат, какво би се получавало. И през април месец на 98 година решихме да построим кабелна мрежа в квартал Нов път, където живеехме. И така, края на април месец, вече имахме построена мрежа с 15, ако не се лъжа, 15 или 13 видеопрограми, сателитни, с които препредавахме сателитни програми и така започнахме с построяването на кабелната мрежа. Така се роди и телевизия Рома. В самото начало започнахме с музикални предавания, разбира се, две видеа свързани последователно и излъчвахме произведенията на българска музикална компания тогава. И в последствие, няколко месеца след това, се роди вече идеята за новини, за репортажи и предавания. Всъщност, доколкото всъщност видях в видеото, видеовизитката, специално обучение са били преминали всички служители в телевизията. Лошо чувам, не го чух въпроса. Всички служители в телевизията са преминали специално обучение, доколкото видях в видеовизитката. Точно така. През 2000-та година получихме едно обучение от ProMedia. Това беше организацията, която обучаваше BTV тогава, защото 2000-та година стартира BTV, първата. Да, BTV стартира тогава. И ProMedia е организацията, която дойде на място в Видин, в телевизията и в продължение на един месец ни обучаваха на основи на журналистиката, а именно как се прави репортаж, видеозаснемане и видеомонтаж. Колко време всъщност просъществува телевизията и какво се случи? В продължение на около 8, между 8 и 10 години, да, 8 години просъществува телевизията и към края на 2008 преустановихме излъчването на програмата като цяло. Ами, така, връщайки се назад във времето, защото все пак това е един много голям период от време, който изтече, осъзнавам, че тази медия като телевизия изживя своя апогей, получи своето развитие. За времето, през което работихме, журналистическата гилдия в Видин познаваше всеки един от нашия екип и знаеше на какво сме способни ние. Имаме заснети документални филми, бяхме кореспонденти на две национални телевизии в България, на BTV и на Нова телевизия, пращахме репортажи. По естествен начин спряхме да излъчваме, защото условията бяха такива. Беше навлезнала последната криза от 2008 и се наложи да спрем излъчване. Кризата се усетила и в медиите, както и сега. Има ли някакъв фолоуап? Да, разбира се, кризата се отрази и на медиите, и не само на медиите. И това, което следва сега, след тази криза, която се задава и в която живеем в момента, по същия начин много бизнеси, много медии ще бъдат закрити и ще бъдат сливани. Това се очаква. Това е вашата прогноза, че това следва и сега.
Неминуемо е. Времето, в което живеем и историята, която ни учи, е, че следва това. Надявам се да съм лош пророк, дано да не се случи, но това, което се случва в момента, подсказва единствено и само за това. Разбирам. Добре. Вие в момента, доколкото знам, сте в Германия. Как са нещата там около пандемията? В смисъл, има ли такава истерия, като при нас в България? Само за това ли се говори? В Германия също има рестриктивни мерки, но не е толкова засилени, както в България. Да речем, аз следя, опитвам се да следя информационния поток, това, което се случва в България. Не смогвам и поне не искам да се информирам от това, което се случва в България, защото имам усещането, че дейността на медиите в България се е превърнала в нещо друго. Не да информира хората, а да им втълпяват някои неща. Тук в Германия също има рестриктивни мерки и също има карантина. И до 19 април нещата ще бъдат в това положение, в което са. Именно. Хората, повече от хората, които имат възможност, работят от домовете си, от къщи, така наречения home office, работят през интернет. Тези, които не успяват обаче и не могат, отиват на работа, не се изисква разрешително, няма служебни бележки, няма изпращане на SMS-и за излизане. Хората се движат свободно. Да, наистина намаля движението и трафика по улиците, но няма чак такива рестриктивни мерки. Все пак Германия са няколко провинции и всяка провинция сама решава колко рестрикции да наложи. И онова, което е официалната информация, че до 19 април положението ще е такова, след което ще вземат решение дали ще има завишаване на контрола и мерките или ще има съответно освобождаване и овладяване на ситуацията. Така като те слушаме, че ние отново пресоляваме манджата тук у нас. Моля, какво? Това, което разбирам от това, което чувам от теб е, че ние тук у нас отново пресоляваме манджата. Ами, не знам, за пореден път България показва, че сме по-големи католици от папата и правим това, което по някой път дори не се иска от нас. Според мен, прекалено рестриктивни са мерките в България, които се взимат, но така е решил щаба, така са решили, дано да е за добро. Не отричам опасността от така наречения вирус, коронавирус. Не отричам опасността, но според мен нещата не са чак толкова лоши, колкото са описани в България, поне от информационния поток, така се информирам, не знам. Дано да греша. Тук също има мерки, но не са толкова рестриктивни. Разбрах. Добре. Аз много ти благодаря за това участие и за това, че ни направи се причастни към този проект TV Roma. И наистина не